Добър вечер, вие сте с Радио Масоко. Аз съм вашият любим водещ 911. Тази вечер трябваше да сме двама тук, но с нощи си напихме доста зле и влязахме в чата на Масоко. И тези модератори изобщо не трябваше да са там, стана едно мазало, но както и да е. Да се върнем на днешната тема, която ще бъде... Всъщност нямаме тема, но вие, нашите зрители, ще може да се обадите и да кажете своето мнение за чата. Мисля да кажете дали сте доволни от модераторите, от членовете, от самата тема на самия чат. Моля, обадете се сега. Това е първият зрител за тази вечер. Добър вечер, драги слушатели, кажете кой сте и за какво е вашето мнение за чата. Ало! Аз съм рапърчето. Аз съм модератор в чата. Искам да кажа, че ми е писнало тези глупаци. Писнала ми е. Цял живот ме обиждат и ме правят на 2 стотинки. Всички ме мразят. Защо ме мразят? Аз съм просто модератор. Това ми е работата, да банам хората. И Анито тръгна с мен, но ме заряза. Писна ми, всички ме зарязват. Дори и фейк хората като нея ме зарязват. Вие знаете ли колко е кофти? Да те зареже някой, който е фейк и не си виждал на снимка. Много е кофти. А тези глупаци влизат и псуват за 5 минути и всички ги обичат. С какво по дяволите те са по-добри от мен? С какво? Писнай ми! Този зрител явно беше доста ядосан и ни затвори телефона преждевременно. Не знам, може да е имал глисти и да отишъл туалетна, но предаването продължава. Очакваме следващият зрител. Ето още един зрител имаме тук. Добър вечер, кажете кой сте и кажете вашето мнение за чата Масоко. Здрасти! Аз съм Анито. Известна съм като модераторка, но имах малко проблеми. Но после направих 1-2 свирки, казах 2-3 мили думи, излъгах малко и ме направих отново модератор. Този път съм от фалшива регистрация, за да не ме познаят хората, но смятам, че всеки, който е малко по-интелигентен, не като рапърчето, би се осъзнал на време. Искам да кажа на рапърчето, че аз много го обичам, но съм толкова насрана, че ме е срам да си дам снимките и ме е срам да си призная коя съм, за това трябва да го лъжа. Но нещата тръгнаха много насериозно. Той започна да ме обича, искаше да ми люби, но аз не мога да изляза с него на живо, защото съм много грозна. Но рапърче знае, че те обичам, но тъй като не мога да се видя с теб на живо, защото съм грозна, няма да се получи между нас. Довиждане. Интересно мнение от друг модератор. Добре е, че модераторите се включват както трябва да защитават чата си. Смятам, че техният рейтинг ще се дигне много, тъй като те са винаги наблизо, винаги има какво да кажат. Нищо, че много от хората не ги обичат, но ако трябва да съм честен, доволен съм. Смятам сега да пусна още един зрител, който ще бъде финален за тази вечер. И ще ви пожелая лека вечер. Чакаме вашето Ето го, последният зрител за тази вечер. Добър вечер, кой сте ви? И какво е мнението за чата на Масоко? Добър вечер. Аз съм самият Масоко. Аз съм собственикът на този чат. Смятам, че назначаването на тези два модератора е съвсем правилно. И явно има много хора, които не искат те да бъдат модератори, и аз сега ще реша този въпрос, като дам едно компетентно мнение, присъщо за администратор. Рапърчето е педерас. Няма живот и смятам, че е доста чувствителен. И един чувствителен човек винаги може да вземе правилните решения. Анито пък е грозна, отритвана от всички и също няма живот и поцелване там. Смятам, че тя може денонощно да следи за това каква е дисциплината там и да дава правилните решения, и за това ще
останат тези модератори до края на живота си. Аз съм сигурен, че дори да станат на 40 години, те ще продължават да варят в чада. Затова лека вечер. Това беше едно авторитетно изказване от администраторът на чата. Наистина много хубаво изказване, доволен съм. И какво да правя сега, освен да ви пожелая приятна вечер и останете с нашата програма.